И здравейте! Нека почне гледаме здравейте в епизод 2. Днес ще гледаме пак YouTube клипове, пак на Павел Колев. И ще видим какво ще изберем от Павел Колев. И ако искате него клип да гледаме в YouTube, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Павел Колев. Ще гледаме днеска. Въпроси и отговори епизод 1. Истинска история, между другото. 2-3 месеца съм супер спортен, защото ще снимам едно видео, за което ще разберете малко по-късно. Нямам здравословно, ходя на тренировки всеки ден, 5 дни на седмицата тичам. Легна си към 2 и сутринта ставам в 8. Тръгвам да ставам и си слагам краката вече извън леглото. И главата ми казва къде? Краката казват, че тичаме. Главата ми вика: къде ще ходиш, човек? Кой тичи в 8 часа? Какво става, хора? Аз съм Павел Колев и благодаря, че гледате това видео. И преди няколко дни ви казах да ми зададете въпроси, и сега ще отговаряме на тях. Но 1400 коментара. Момчил Йоско, били сменил клиото с друго клио, само че с 6 цилиндрово. И си задно разположен двигател. Да, ако нямаш туалетна хартия, с кое би си избърсал и най-яката снимка, когато имаш твой приятел или с стотачка? Ама, първо нямам приятели и второ нямам снимка. И да кажем, че имам такава снимка, но няма да се държа в туалетната. Така че с стотачка. Аз нямам и стотачка. Мирослава Янева. Как се запозна с Цанка и какво беше първото нещо, което се помисли на него? И двамата сме от Плевен, но не се познавахме допреди 2-3 години. Виждали сме се по центъра, даже веднъж мисля, че ме е карал Христо, понеже аз бях с един друг приятел. И ме закара в Плевен до едно място. Когато дойдох в София, си намерих тази квартира и стрих с квартирант. И той ми писа и аз му казах да, идвай. И така станахме с квартирант. Абе, ще пич, бе. Знаете ли? Граче, куста! Йоана Илчева. Ако имаше само две жени на земята, София Маринова и Кичка Бодурова, и трябваше да спасиш човешката раса, за коя би се оженил и легнал. Значи въпросът е грешен. Ако имаше само две жени на земята, София Маринова и Кичка Бодурова, и трябваше да спасиш човешката раса, какъв сандвич би си направил? Това е правилният въпрос. Много е яко да имаш супер сили, между другото. Представяш ли си да имаш способността да си умен? Пази якото би било. Ние Иванова. И така били станал гадже с Геди Никола, дори да трябва да си бие с мотикаря. Искам да кажа нещо. Тук в интернет някакви видеа се въртат. Емо снима с мотикаря, Крис снима с мотикаря. Всички знаем кой е мотикаря. Всички. Крис се опитва да ни заблуди. Платил на някакво момче да ходи да се снима в клипа на Емо. После му платил да дойде да се снима в неговия клип. А всички знаем, че е той. Въпрос, повишена трудност. Лора Кафалова. Ако се не видим за един ден, можеш да летиш и да минаваш през стени, но в същото време да докосваш неща и да взимаш без никой да те усети. Ще избереш да отидеш в апартамента на някакви секси какички или ще ограбиш колкото се може повече ядене от супермаркет. Нека ти отговоря така. Пари за ядене винаги има. Рени Денева. Коля, защо си толкова як? Така съм се родила. Никола Терджиев. Колев, когато направихте RKO в клипа ти, как се разбрахте кой на кого да го направи? Защо ти не го направи или те беше страх да не го счупиш? Принципно Христо е сигурно с 20 кила по-леко от мене, понеже аз тренирам. Ужас. Христо каза, аз ще направя RKO и аз казах, хубаво, аз ще направя MT. И така се разбрах. Алисия Владов. Замисля се да направиш нова пародия. Да, между другото, имам идеи за 2 пародии, също така имам идея и за авторска песен, между другото. Знам, че не мога да пея, но ще проблем си. Скоро време може да има моя авторска песен. Участва Крис Танев за няколко реда, примерно за 4 думи. И Нани Брянов. Ако
Зимата си в гората и ти се сере, с какво би се избърсал, ако нямаш кърпички? Значи мога само да ти пусна един кава, и ще се сетиш. Влизам в кенефа, но пак няма там хартия. Сега какво ще си намери и с какво ще се изтрия. То се е видяло, ще прежаля чорапа, за да мога да довърша батъл рапа. Ака ми се! Борис Гергинов би ли написал книга? Ако да, на каква тема и готвиш ли влог среща в Бургас? Не знам ли бих набрал книга, да кажа, че ми предложи в някои места, но още не съм сигурен какво да правя, дали е момент, понеже аз не съм писател, нали, пиша някакви неща, пиша някакви сценарии, обаче не съм човек, който може да напише нещо като Железния светилник или Потигото, не знам си какво, но пък и вие не четете такива неща в днешно време, така че фен срещате. Кажем, че това е едно нещо, което не мога да ви кажа, но само ще ви намекна. Очаква се нещо като влог, фен среща, мол, зала, хора, охрана турне с едни мои доста добре ваши познати приятели, ютубери. Фен среща Бургас задължително ще има. Въпросът е кога. И не само Бургас, ами България. Алекс Би! Бабка, как се вдъхнови да направиш влогове и откъде дойде идеята за поредица Христо играе? Влоговете няма да обяснявам, защото съм го обяснявал 13 000 пъти. Христо играе една поредица, която, ако не знаете, е геймплей поредица на моя канал. Понеже Христо учи актьорство, е доста заед, излиза в 10 и се прибира в 10 и другото време, което е свободен, играе на някакви игри на PlayStation. И аз му викам, добре, ти ги играеш, аз искам да снимам, защо не те снимам просто как играеш и го качвам в канала, той вика, играчи! Георги Симеонов, обичаш ли Шампионска лига и ако да, кой е любимият отбор? Мога да кажа, че съм най-голям фен на футбола, но съм голям привърженик на Man United. Горе, Man United! Моето Маново, харесваш ли Цак? Не, просто го снимам и монтирам видеята и го качвам всяка седмица на канала ми. И през ден го качвам снимки на моята страница на моя Инстаграм. Ти го харесваш, едно си ми. Гледайте какво се почерчива. За лук, доволен да беша. Добре, много пояснение. Има супер малката вероятност да правя пародия на чалга песни, понеже виждам, че пишете такива неща. Аз съм враг на чалгата, аз съм човекът, който ще изкорени от България, ако стане някой ден президент. Не слушам чалга, не харесвам чалга и не, няма да направя пародии на чалга Пеперутки. Никол Янкова, имаш ли домашен любимец? Ако да, какво е и как се казва? Ако не, какво искаш и как би го кръстил? Имам си и искам. Имам си домашен любимец, се казва Христо. Ето го. Искам домашен любимец, може би куче, и би го кръстил Джак Бляк, Бързи Джо, Кръми Мълни, Попо Лампа, Буркан с пари, Филия хляб. Не, ще го кръста Стой, защото ще му кажа, Стой, ела! И то се побърка. Милен Валерев, хей Колев, ако кажеш ти звънне и ти кажа, че късате, какво ще направиш, каква ще ти бъде реакцията? Да, това е моят телефон. И сега чакаме да звънне. Свалете. Теодор Беков. Би ли станал гей, ако имаше само двама човека, хубав мъж и много грозна жена? Ако се задължаваха да се бракуват. Не бих станал гей. Няма нищо против гейовете, не намериш гейто грешно. Ама всяка жена е по-добре отколкото гей. Дори Крис е по-добре отколкото гей. А Крис е гей. И е мотикарен. Иван Петков, ако имаш приятелка, на която много държиш и тя някой ден ти каже, избирай между мен и твоите приятели, какво би направил? Да кажем, че горе-долу ми се е случило не толкова директно, колкото въпроса. И съм направил една грешка преди. Ако това ми се случи сега, ще кажа вратата, вляво, входа, взимаш колата и си тръгаш. Николай Емил Беремлийски. Разкажи най-голямата глупост, която си правил пред момиче. О, майко мила. Да кажем, че не е едно нещо. Да кажем, че всяко нещо, което съм правил ме е срам. Скайте, защото на вас не ви го казвам, а на вас ви казвам абсолютно всичко. Наистина ме е срам. Те ми е отново. Ще направиш отделен канал за твоите пародии? Ще има ли още такива? Да, ще има още пародии. Не, няма да има отделен канал. Много хора ме питат за видеята на Христо. Нека ви кажа веднъж за винаги. Когато снимам и монтирам видеята му и качвам на моя канал и снимам и монтирам моите видеа, може да се каже, че каналът вече не е мой. Каналът е вече общ. И няма смисъл да разделям аудиторията, която следи повече Христо и тази, която следи повече мен и тази, която следи повече пародиите на 3 отделни канала. А цялото нещо ще го обединим в един канал, така че да, това е канал с най-голям ръст. И това е понеже не съм го разделил на видеа на Христо, мои видеа и пародии. Васил Александров, ще направиш клип, в който играете футбол с Нетко и така нататък. В момента даже подготвяме футболен спортен екип на Играчи FC. Снимаме с мис национален отбор, Рада Содорова, Нетко, аз, Лучо от скандал, Тото от скандал, Христо и още хора. Така че ще има нещо интересно супер скоро, между другото. Ами, мисля, че говорих на доста въпроси. Днес нямам още 16 000, но
Димитър Гадиров. Ще влизаш ли в Звездана къщи с децата? Ако да, ще снимате ли? Аз много бих искал. Това стига толкова вече. Изглежда супер интересно. Не е чак толкова страшно и трудно, колкото може да го правят и се преструват там, но би било интересно. Ако ме поканят от Звезданата къща, както винаги, благодаря, че гледахте това видео и ако ви е харесало, естествено, оставете един палец нагоре. Също така може да оставите въпросите си в коментарите отдолу. За да си купите яки тениски, свичери, шапки, бузи, кейсове за телефони, чаши, раници, каквото си сетите, снете отгоре. За да гледате предния клип на снете тук и за да се абонирате на снете тук. Аз съм Павел Колев и се видим, когато се видим. Да. Не забравяйте да се абонирате и ако искате да гледаме други клипа в YouTube, пишете ми на коментарите и довиждане.